Добър ден на всички! Отиваме да тренираме. Ще правим клек, лежанка и тяга. Имаме 120 кг на клека, 80 и нещо на лежанката и 140 на тягата, което е много леко. Имах състезание миналата седмица в събота. Мина по-добре от очакваното. Клекнах 107, значи първи опит беше 165 кг на клека. Клекна ги леки, 175 втори, клекна ги 185 за трети, клекна ги на лежанката, открих на 125, които бяха леки, но лежанката беше много неудобна и съответно се затиснах на следващия опит и трети опит не съм правил, като на 130 се затиснах, въпреки че вземам 135 и то мисля, че даже по-леки от 125-цата, които изкарах там, но това няма никакво значение. И на тягата открих с 195 или 190, мисля 190, след това сложихме 205 и след това 215, като бяха леки всичките. В смисъл 215 бяха на RP7 яка, което е сравнително вече преминавам от леко към тежко. И съм супер доволен, влезнах в категория, бях 200 грама по-лек даже, като свалих от 89 и 200 по-предишната неделя вечерта до 82 и 800, това е вече в деня на състезанието. Имах време и да хидратирам, нали, супер доволен съм. Връщаме се в залата, слагаме 120 кг на лоста. Това е първа работна серия. Ще видим как ще мине, надявам се да е всичко точно, защото допреди малко и на загрящите ми тежаха 90 кг, което е мизерно и смешно. Ама има и такива дни, все пак не съм тренирал от мисля, че седмица. Сега ще видим.
точно. Не. О, Аз не гаджет този. Какво става? Оф, ме боли всичко и се е бал. Кофеинче. Там гери. Това колко беше? 400 ли? Май да. Това ми е О, много. не знам, не ги пукам. О! 30 мл, един сървинг. Това има 4 сървинга.